Сдружение Конна терапия е основано 2015 година и от тогава до сега вече близо 10 години се занимава с терапия с помощта на коне за деца с специфични нужди. Нашите малки приятели тук са с най-различни проблеми и дефицити в развитието. Това са деца с детска церебрална парализа, аутизъм, епилепсия, генетични синдроми, въобще всякакъв вид нарушения в развитието. И отдавна е доказано в световен мащаб, че терапията с коне е един изключително ефективен метод за тяхното функциониране. Разбира се, това за да се случва са необходими специалисти и терапевтични коне. В началото бяхме само аз и кобилата Зита. Сега така гордо мога да кажа, че вече аз вървя по пъти с екип от специалисти. Зита също има своят екип, вече са 5 коня. Много доброволци, които подкрепят нашата работа, без които реално почти не би било възможно. По този път някъде ние стигнахме до тук, на това прекрасно място. Това е вече наш собствен център, който изграждаме вече 3 години. Разбира се, много още предстои, но хубавото е, че вече сме си на наше място, независимо от никой. Това, което го правим максимално да бъде ефективна терапията и помощта, която даваме на децата. Защото когато когато срещнеш първия поглед, когато чуеш първата дума, когато видиш първата крачка, тогава знаеш, че наистина си струва.